ще празнуваме рождените дни на Сорина Богомилова и Валерия Момчилова, две обичани народни певици. Тук ще пристигнат най-талантливите ученички на Сорина Богомилова. Ще дойде и Таня Допаринова, за да им запее за наздравица. А Миро Аспарухов ще пристигне от Мездра. Станциорите от ансамбъла, за да ни поканят на едно изключително събитие. Какво ще бъде то, ще разберете, ако сме заедно.